Здравейте, миш-маша, току-що го свалих от котлона. Отсипах от големия тъган в тази копичка нераждалейка, която ми е спомен от свекра, той беше товар. И правиш и такива чини за домашно ползване. А миш-маша е от Старлук. Глава и половина, три чешки големи червени, първо изпечени, после изпържени, сирени чая, такова имаше долу, хубаво, скъпо и 4 яйца. Ако ви е харесало видеото и този вид миш-маш, сложете лайк. Коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!